С тримирането отстрани, ляво и дясно. Точно. Ще отиде в сградата. Как ще направиш? А? Как викам ще да направиш? Защо? Дай малко аз. Ей, сега още веднъж. Чакай малко. Айде, дигай го. Завърти го. Нищо, аз ще мръдна. Тримирай, тримирай, тримирай. Така, дай, тримирай. Тримирай. Тримирам. Още настрани, на другата, на обратната страна. Тримира съм на мас. Другото копче, другото. Голямото, кръглото, като радио дето, обратно. Дигни. Дай аз малко. Падна мощността. Падна ли му? А тук всичко